Здравейте, приятели на домашни вкусоти! Аз съм Теди и днес ще ви покажа как да си приготвите свежа салата с кариди. Останете до край с видеото, за да видите как приготвям каридите и използвам кикуман понзо соев сос. Необходими продукти: 250 грама скариди, една супена лъжица масло, 2 скилетки чесън, 2 супени лъжици понзо соев сос кикуман, салата айсберг, краставица, авокадо, микс бейби салати, чери домати и зехтин.